10 чаши. Днес предизвикателството е да се отвориш за истинското щастие и хармония в живота си. Ще си позволиш ли да изпиташ пълно удовлетворение или ще се фокусираш върху това, което липсва? Наслади се на радостта от близките си, цени любовта и стабилността, които имаш. 10 чаши е символ на емоционално сбъдване. Ако търсиш щастие, започни да го разпознаваш в простите, ежедневни моменти. Медитация. Представи си, че стоиш сред любими хора, а около вас цари хармония и радост. Почувствай топлината, сигурността и любовта, които те обгръщат. Осъзнай, че щастието не е в бъдещето, то е тук и сега. Афирмация. Аз съм заобиколен от любов и хармония. Позволявам си да изпитам пълно щастие в живота си. Внимавай да не преследваш идеалното щастие, като пренебрегваш радостите, които вече имаш. Понякога търсим голямото щастие, а то е скрито в малките моменти. Как 10 чаши се проявява в твоя ден? Сподели в коментар. Ако това послание ти помогна, сподели с приятел и последвай за още таро насоки.